Кооперативните организации от цялата страна подариха коледни тържества на децата. В магазините от националната търговска верига Кооп, освен здравословни храни и качествени стоки за мълчуганите, те предложиха на семействата много смях и добро настроение. В столицата тържеството се проведе на 16 декември в търговски и логистичен център Кооп, квартал Красна поляна. Дядо Коледа, Коопчо и неговите асистенти зарадваха децата и техните родители с забавни викторини, игри, конкурси и много подаръци. От множеството стоки с промоционални цени се възползваха клиентите на магазини Кооп. Това е заключителната инициатива, посветена на 2012, Международната година на кооперациите, която за пореден път доказва, че кооперативните организации в България неизменно свързват своето бъдеще с младите хора. Коледното тържество за най-малките клиенти в магазини Кооп даде възможност на всички присъстващи да научат повече за дейността на кооперациите и за членството в тях. Разделиха се с усмивки и с пожелания за здраве, щастие и успешна 2013 година.